И здравейте всички, които ни гледате. И здравейте, геймерчета. Ние сме Damage Players Gamers BG. И сега ще снимаме на The Binding of Isaac отново. Така, да видим къде продължихме. Бяхме тук за последно. Така. Продължаваме. Уоу. Това вече не знах, че го имам. О, да, последния път нали го взехме. Сега продължаваме епизода. Кибернирани сме. Сега е малко по-лесно, тъй като изимаме повече кръв, но и ние сме на малко. Как ги изпаряваме? А тук вече ни удариха. Оп. Така. Преснаха се. О, да. Живот. Имаме ключ. Бос. Този не го знам. Но определено му взимаме много малко. Може би. Горе-долу. Добре. О. Добре оцелени. О, това беше добре. Така, да видиме. Черна монетка. Това ще е гадно, нали? То се възроди. Така ли да разбирам? Но трябва да унищожим тези на черно сърце. О, тролбомбата. Така. Надявам се да успеем този път да минем повече работи. О, за боса. Първо да вземем това. Миналия бос ми беше малко труден. Чъп! Той изглежда много готин. О, много си сладък, бе. Опа, не си. Опа. Изчезвай, чъп. Чъп. Не. Чъп. Чъп. Опа. Лошо. Сега зле. Дали ще го убием? Трябва да успеем. Успяхме. Да, успяхме. Динър. Това не даде хелт. Какво? Yes. Така. Готови сме. Продължаваме надолу. О, дано да ги минеме.
доста. Уоу. Уоу. Хвърлят ни лава. Убихме. Убихме. Така, още едно. Първо. Това трябва да вземе. И... Айде, стигаме. За всеки чест ще ни дава мобове, нали? Добре, не се възраждайте. Точно така. И още половин сърце, което няма да вземем, защото имаме бая хелт. Гнезденцето. Гнезденцето. Pulseworm. Добре, пълним се с работи. Охо, това ни дава големи топчета. По-скоро големи сълзи. Да, само ще мина този бейсмент или каквото беше там, защото другия ще остане за финал. Бос. Някакъв. Не е много труден, но не е много лесен. По-скоро е ужасно лесен. Да, беше лесно. Ключе. О, много сложно става. Вече. Така. Ключа. Дано да успея да го мина. Ако ли не, и 2,5 ще останат. Дано да не, ама. Вижда го това. The Binding of Isaac е готина игра. Даже доста. Харесва ми като за такава игра. Уоу! Това не го очаквах. Толкова ми свали. Уоу! На 2 сърца не знам дали ще го бием, ама... The Cage. Уоу! Мале. Това не знам какво приема. Скача. Уоу! На това сваляме ли му? Оф, това ще е гадно. Но, може би и той ще остане в тайна. Няма да успеем на 100 да го минеме. О, не. Но, просто. До там съм, ако ме спипат. И ми да, хора,